Така, 10 часа сутринта е. Аз правя включване от Шварцзе. Тъкмо си смъкнах клипчетата от вчера, които снимах. С нощи излизах и тествах голямата машина. Просто вървеше като ненормална в снега и спираше като ненормална. Това е вътре в къщичката ни. Трапезарията. За съжаление, камерката на iPhone не е много прецизна, но за това, което правим, ще ни свърши работа. Преминавам през хола, малкото холче, което всъщност не е толкова малко. Там нататък е кухнята, а сега ще изляза навънка, защото времето е просто чудно в ключовете на колата. Трябва да се вземат. Времето е просто чудно. Да видим колко градуса е навън. Това е вътрешния термометър. Добро утро, Шварцзе! Да. С нощи замръзна и беше много студено. Да видим какво показва термометъра навън тази сутрин. Показва минус 12 или минус 14 в 10 часа сутринта. Перфектно! Обаче е много красиво, защото слънцето е напекло, макар и че е минус 14. Слънцето пече много ярко и наоколо е пълна красота. Всичко е перфектно покрито със сняг. Аз успях да си изрина вчера частично. Има няколко хубави гледки тук нагоре. Хоп. Към планината. Върховете са супер. Наистина си е студеничко. Макар че изглежда доста красиво наоколо. Шварцзе. Къщата е на 1000 метра. Сауната. Малката сауна, която я ползваме за место, където си складираме неща в момента. Картината е супер. Барбекюто изглежда много добре, но времето няма да позволи барбекюта в този момент. Така. Аз възнамерявам да запаля Волвото, за да видя машината на как пали на минус 14. Всичко работи перфектно, въпреки че е много студено. Отваряме вратата. Тест! Така. Температура минус 13 всъщност, не минус 14. Ключовите. Волвото. Минус 14. Искаме копчето. Съединител. Да видим да ще запали. Минус 14 е абсолютно никакъв проблем. Никакъв проблем. Палене, песен. Така, духаме на стъклата, да ги размрази. Всичко е перфектно. Скачам навън. Скачам навън.
Те никакъв проблем за дизела. Цяла нощ е стояла на минус 13. С първото натискане на копчето запали като у дома си. Без абсолютно никаква грижа. Върховете наоколо са просто приказка, но е леко контраажурно. Не леко, а доста. Всъщност слънцето е на срещу нас. И 2300 метровите върхове наоколо. Точно до нас не могат да се видят. С нощи ходих и до езерото. И тествах и великолепната черна машина. Просто се движиш и като на сухо. Нагазих и в сериозен сняг, където днеска да възнамерявам пак да нагазя и да тествам. Ето това е Schwarzsee. И наоколо е просто приказно. Минус 13 е, но въобще не се усеща като минус 13. Слънцето напича много приятно. Вярно, студено е наистина, но не се усеща като минус 13. Това е от мен за сега. Ще се включа с още кадри, когато отида да тествам машината. Значи правим едно включване в подножието на Kaiser X. Просто е много красиво. Всичко е покрито с сняг и исках да снимам върховете наоколо, защото много хубаво се виждат. Температурата се поправи малко. Минус 7 е вече, не е минус 13. Доста по-човешко. А аз отивам да тествам воловото и да си поснимаме малко красивата гледка наоколо в Schwarzsee. Ще слезем до езерото след секунда. Но просто в момента картината е приказна. Слънцето пече много приятно. Сега това е официалния паркинг с ски зоната в града. Ще се опитам да прихвана, ама ние ще спрем така или иначе там. Ето, влизам на паркинга. Има ски рентал, има магазин за ски екипировка, алпинистка екипировка и всякакви други такива подобни неща. Ето сайдкат, местните търговци тук. Вече има 2-3 замислени скиори, които отиват към подножието на ски пистите. И тук вече сме, ето го лифта, в подножието на един от върховете. И ски пистите са тук нагоре. За съжаление слънцето е точно срещу мен и не мога да... това е писта за деца, очевидно. С шийни, които в момента парзалят. Аз ще направя едно кръгче. Това е май местната станция тук по туризма, т.е. по почистване на снега или нещо подобно. Така, хоп, завивам. Това е паркинга, където паркират. Днеска е неделя, предполагам, ще има и доста хора. Чувствам се стъклото лекичко. Така, това срещу нас е офиса в тая хубава голяма къща. Се помещава почтата на Schwarzsee и туристическия офис, туристическото бюро, което е затворено днес в неделя. Така, ето го туристическото бюро. Schwarzsee Tourismus. Така.
понеже много хубаво е огряно, така аз продължавам да завъртам в паркинга, за да поснимам още малко върховете на среща. Нашата къща е в подножието, но ние сега сме от другата страна на езерото. Хората в момента са тук, готови са да парзалят. Денят е много обещаващ. Ето един чичо си вади ските. Всичките екипирани. Интересното, че Шварцзее е малък курорт и скиорите са предимно от Берн, от Фрибург, от местните градове, които са в близост с по-големи градове. Много от хората просто идват за ден, парзалят се и се прибират. И това го правят почти цяла седмица в целия сезон, което е много, много, много приятно и интересно. Естествено има и хора, които остават по хотелите. Просто гледката си струва абсолютно. Всяка една почивка в Шварцзее е много приятна, дали лято или зима. Това е един от ресторантите тук, ресторант Джипсера. Ресторант Гипсера или Джипсера. Много, много, много приятно. Така. Много е приятно тук. Снежинки се вдигат навсякъде. Много, много приятно. Това е ски лифта. Това е ски лифта, ски станцията. Това е ски лифта, който отива нагоре. Слънцето свети много контражурно. Това е една от пистите. В момента няма много хора, което е много изненадващо, между другото, за неделя. Но днес е 1 декември. Т.е. 31... Не, 30... Да, днес е 1 декември и сезона започва. Ето, ски гардеробче. С поредното включване, ски гардероб под наем. Тук още един мераклия, сигурно ще кара сноуборд. Не, може би да. Това е в общи линии паркинга с ресторанта, с няколко ски магазина. Всичко изглежда много добре. Швейцарците са много cool. Минавам от долната част на паркинга в момента. Так. И искам да изляза. Тук насреща няколко хубави шелета, разпръснати в цялото подножие на Шварцзее. Спирам да направя няколко по-прилични кадъра, без да ми трепти всичко. И сега се връщам на пътчето, на главния път, който вчера ви казах, че беше абсолютно изблизан. Швейцарците го бяха изблизали след падането на снега. И абсолютно наистина е така. Бяха го изблизали. Сега ще пуснем едни хора да минат по пешеходната пътека. Наоколо изглежда много добре. Хората се парзалят и ме гледат странно. Все едно, че не са виждали човек, който снима с камера. Ама те тук местните туземци са си такива. По принцип. Не са отворени като българи. Или като англичани. Шварцзее ресторант. Много красив. Много хубав. За съжаление оставаме леко под него. Това е хотела, най-големия хотел в района. Вчера го снимах набързо. Холандци, доколкото знам, са го строили и го държат. Май разпродават апартаментите, така че съветвам всеки, който има малко повече парички и иска да си купи малка частна приказка. Сега е момента. Сега тук има едни малки паркингчета, които са в непосредствена близост до хотела. Мисля да сляза да поснимаме малко езерото, което езеро реално отсъства от пейзажа. Не заради друго, ами защото защото просто е замръзнало и сигурно леда е адски много. Ето, слизаме долу.
Слизам долу. Ето е колата на фона на хотела. Гледката наоколо. Паркинга е платен. Но аз няма да си платя, защото съм за няколко минути. И искам просто да отида до езерото. Газим в сняг. Сериозен. За съжаление, езерото е замръзнало. Едно хубаво Subaru тук. Outback. Така, това е понтончик към езерото. Да, доста сериозен понтон са направили. Нямаше го тук предния път. Така, сега влизам в самото езеро. Вървя по мостчето, което е много очевидно. Ами, 25 см лед съм виждал. Сега едва ли е толкова много, не бих вървял по него, но съм вървял тук по леда на езерото. Ето, просто самото езеро го няма. Цялото е замръзнало и е ледено. Явно доста студено, но снощи беше минус 14. Не се очудвам, ако последните седмици, няколко седмици е било така. На минус 14. Защо езерото е абсолютно замръзнало. Така. Велина снима. Много бледката. Дното снощи го пакетирах с доста сняг. На 1000 метра над морска височина. На 1000 метра над морска височина. Едно от високите езера в Швейцария. Шварцзее. Курорта носи името, селото носи името на езерото. Това е почти на границата между немско и френско говорящата част в Швейцария, затова езерото има две имена. Немското е Шварцзее, а френското респективно е Лак Нуа, което разбира се означава отново черно езеро, само че на френски. Има много хубави разходки около езерото, много хубави разходки в подножието на планината, 8 ски писти, 6 или 4, не съм много сигурен, лифта, многобройни хотели естествено, туризма е перфектен, зима и лято. Винаги има доста неща, които се случват наоколо. Съпругата ми. Така. Сега ще тестваме бойната машина на сериозен сняг. За целта, за да ви покажа, че воловото е просто великолепно и за да ви покажа, че просто Мишелин Алпина си върши работата перфектно, качвам жена ми, която по принцип е много страхлива и е много неопитна на сняг. По принцип в Англия кара, ама в Англия не е виждала сняг. Да ви демонстрира някои малки неща. Аз ще се изтегля леко нагоре. В подножието сме отново, на около минутка от къщи сме. Ето е Евелина. Да видим. Тестваме. Нещо се замисли. Ето я.
Снегът е газен, но е дълбокичък. Въобще машината си гази както си иска. Гледайте за какво става просто. Въобще никакъв проблем за голямото волово. Тя даже нещо взе и да се подкефа. Нещо взе да се подкефа. Нещо взе да й става кеф. Аз си мислех, че само на мъжете им е кеф да си карат колите по този начин. Оп! Ето демонстрация. Ето изпиране. Перфектно. Въобще никаква грижа за големият. Оп, малко го угаси. Ама това се случва при жените честичко. С повече газ ще даваш, макар че е дизел и той обича да гасне понякога. Абсолютно перфектна демонстрация на това как се движи голямата машина. Тръгване, спиране. Въобще никаква грижа за машината. А иначе сняг има колкото поискаш. Да. Много сериозно. Никъде излезе малко на слънце, че времето е -7 и доста си хапи. Спиране. Перфектно. Така. Но ако някой все пак реши че това е недостатъчно сняг, сега ще имаме на едно друго място. Просто се движи като у дома си. Просто като у дома си. Ето на неотъпкан сняг. Има не какво да няма. Просто прави чудеса. Michelin Latitude Alpine. Перфектната гума. За перфектното време. Така. Може да отидем да тестваме на по-сериозен сняг. Малко по-сериозно. Минавано е. Така. Сега ще покажем XC70 потегляне. Макар че на изринат сняг всеки знае как се потегля. Но жена ми кара, тя е абсолютно неопитен шофьор. Или поне неопитен на сняг. Добре го форца. Добро спиране. Някакви са шашкат тук. Може би швейцарци. Има чудесни зъбери нагоре. Шварцзе. Подножието, където е нашата къщичка. Но тук Ивелина кара и не ме чака. Аз с моите айфончи просто трудно
успявам да... Нямам зум, нямам нищо. Просто е абсолютно празно. Има хора се разхождат по пътя, което е... Добре. Приказно. Струва си преживяването. Пътя си е заснежен. Снега навсякъде си е сериозен. Така. Сега ще има още само да ги подминем тия хора. А, не, те всъщност ще подминат нас. Ще ги демонстрираме още. Само да ми вили на къде скрива огонто, а тя го обърна. Направи обръщане. На фона на големите забуксува. Това е на неотъпкан сняг. Качи го на доста дълбок сняг. Спира. Тук дома си. Какъв проблем? Абсолютно спиране. Не знам какво се опитва да направи сега. Аха. Дава назад. Дава назад. Идва към мен. Идва към мен. Тя се е понаучила да шофира. Но изглежда много стабилно. Оу! Оу! Научила се, ама слабо. Давай! Ага. Малко го заби. Никакъв проблем няма. Ууу, идва върху мен. Оп, оп! Малко е зор карането. Машината много добре мачка снега. Перфектно. Качва се на Баирчи без никакъв проблем. Слиза от Баирчи без никакъв проблем. Понеже на телефона му стана адски студено преди малко и припадна. Вкарах го на топло да му се стопли малко. Да му се стоплят чипчетата и батерийката. А ние през това време се намушкахме на един офроуд тук. Нагоре избера, който е много сериозен. Изкачването е много мъжкарско. И ще е много трудно да се качим. Замръзналото езеро е долу. Има много мегдан за приключения. Аз съм на вид да се качим догоре и да тестваме. Нужна ми е голяма пъзла при това. Но тя ще снима, аз ще карам този път, защото тук работата е сериозна и си е качествен офроуд. Няма да се качваш на колата, ти ще снимаш с телефона. Ето, върви нагоре, ако искаш. Да продължаваме ли да снимам? Да, върви назад нагоре. Има ящето. Айде, идвай. Go. Само да не се хлъзна. О, Господи, ще стана вярваща. Само да не стане като това предаване. When the holidays attack. Иначе е супер. Вау, look at that.
VR-ът приближава. Доста е стръмно. Обаче си върви без проблем наистина. Вау, там е наистина стръмно. Упс. Дай назад, моля те! Аз предлагам да слизаме.